Мой гост е Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Разбира се, ще говорим за а, тези предстоящи избори в Съединените щати, какво ще бъде отношението изобщо на Съединените щати към войната на Русия с Украина. Но нека да довършим тази тема за активираната хибридна атака на Путин, на Русия срещу България. Петата колона. Вие маркирахте, но а, дайте малко по-подробно. На, стратегията на Русия е да атакува по-слабите звена. И като казвам по-слабите звена, това а, на практика означава, че а, страните извън Европейския съюз са най-податливи, най-лесна плячка. Виждаме на Балканите какво става. А, можем дълго да говорим за Черна гора. Трето, имаше опит за преврат, на... нека да припомним. Имаше опит за преврат, но напоследък има. Виждаме, беше свалено едно правителство, в момента има засилване на проруските сили там. В Босна по същия начин след изборите изглежда, че отново ще има в през Република Сръбска и въобще през руската пета колона там напрежение. В Сърбия въпреки Опитите на Европейския съюз Урсула фон дер Лайн, която също беше в региона през последните дни според мен стана свидетел на една много силна антиевропейска риторика от страна на президента Вучич. Казвам това, защото трябва да е ясно, че България не е единичен, уникален случай. Да не говорим за Молдова пък. Да не говорим за Молдова, но България като страна членка на Европейския съюз и на НАТО а, има все пак повече бариери, по-застраховане, така да кажа, от директен натиск. А, въпреки това, обаче, а, появата на толкова ясно проруска, а, едновременно с това националистическа партия, като възраждане, с всичките номера <laughs> или признаци, а, включително този закон за чуждестранните агенти, този тип поведение измества центъра на бъде... българския политически дебат. И според мен за това а, българското общество трябва да бъде наистина много нащрек. Ако ми позволите да ви честита също така празника на будителите днес, защото мисля, че вие сте един от хората, които Благодаря. наистина Благодаря, правят това. това... Не, това е много важно. Когато говорим за резистентност на обществото, Медиите са много важни в България. Медиите, за съжаление, не изпълняват тази функция достатъчно добре. Обаче, дали само причината е в медиите? Защо българското общество, България, е по-уязвима на руското влияние в сравнение с другите европейски и натовски страни. Румъния и Гърция, толкова различни. Нали? Гърция все пак беше отвъд желязната завеса, Румъния беше с нас при при това с един режим като Чаушеско. И... Ако видите общественото мнение в Гърция, то не е много далече от българското по отношение на Русия. Много е важно обаче лидерството. И за мен това е големия гръцки урок, ако мога да кажа. Мицотакис наистина, въпреки а, тази склонност на гърците да омалуважават а, бедите, които Русия довлече на света, а, той въпреки това успя наистина първо да направи военни съюзи, които да запазат да пазат гръцкия суверенитет. Основно визирам а, отбранителния съюз с Франция, но също така има серии от споразумения с страни от Северна Африка и Близки Изток. Успя да модернизира гръцката армия, да замени част от старото оборудване, което пък да изпрати в Украина. Все стъпки, които на нас като чили, ни изглеждат като революция, всъщност, имайки предвид риска, може би риска за Гърция не е по-голям, отколкото риска за България. Тоест, решителността и лидерството са, са така отличителната черта. Това също се отнася, предполагам, и за румънците, и президента Йоанис. Румънците имат още по-голямо чувство, според мен, за усещане за риск заради Молдова, заради това, че част от Молдова на практика така е дом на една воен, руска военна част. И за Румъния границата въобще с Украина е така осезаем риск за сигурността, така че за тях войната е част от ежедневието. Преди да говорим, разбира се, за голямата война, Русия, Украина и така нататък, вие бяхте външно-политическа съветничка на Кирил Петков, министър председател и изнесохте цялата битка за македонския компромис. Кажете ми, вие виждахте какво става отвътре. Защо е така пропит българския политически елит от това руско влияние? На, на какво се дължи? Защото там, общо взето, Противоречието пак беше, засягаха се де-факто руски интереси. Имате ли, имате ли обяснение? Да не давам дори само от днес примери. Например, Комито от Български възход, какво казва по отношение на войната? Моето обяснение е, че много хора от български политически елит се чувстват по-уютно, когато бъдат оставени на себе си и когато те могат, чрез връзките си с Русия, някакси да си създадат. Uh, своя стена срещу uh, така, по-сложния западен свят, в който трябва да се отстоява позиция, да се и налага... Да бъдеш мнение, Да бъдеш конкурентен. Така че това е голямата, според мен, философската причина. Иначе причини има много. Те са свързани с пари и, и то не с... Кой знае колко много пари предполагам. Uh, те са свързани с това как се упражнява влияние в едно демократично общество е много по-трудно да упражняваш влияние, да манипулираш. Много по-лесно е една през една захваната държава, в която корупцията и медиите някак си диктуват а, тона, а, да, така, да имаш политическа Траектория. И за това ми се струва, че този удомашнен, а, руски а, път или въобще този тип поведение, което ни приближава към по-скоро на изток, дългосрочно не е, наистина не е не само не е полезен, но той не е свойствен на България. А България може би... е европейска страна и българското общество е европейско. В крайна сметка, дори възраждане взе само 10%. Мнозина точно това казват в социалните мрежи и, например, в Twitter, че това е таванът при тази сравнително ниска активност на българите при последните избори и колкото да му е мъчно на Костадинов това му е стъкления таван, който няма да може да, да, да прескочи. Вашия е много бърз коментар, за да влезем в темата Русия, забелязахте ли Ердоган колко беше гневен и как бързо така сложи на мястото си Кремъл. Да, ние утре ще говорим с Ибрахим Карахасан, но Удари по масата. За Ердоган това е много важно. Неговото място на, а, така, на международната сцена е единственото, което на него му остана. А, той ще има избори до година през пролета. Економически Турция не е в никак добро състояние. И а, начина по който Ердоган може да се представи като държавник е именно този. И затова зърнената сделка, житната сделка е толкова. На живот и Фетишизирана, да, ако мога да кажа от него. Но тя е много важна и за Украина. Нека да кажем, че преди парите на европейските денекоплаци да отидат за економическа подкрепа на Украина, украинците искат да могат да си плащат сами. И износа на зърно е най-лесният начин. Те да могат да имат средства, за да си покриват сметките. И за това е много важно този път да продължи да работи. Той, впрочем, въпреки големите руски декларации, си функционираше и през тези няколко дни. Украина и Турция заедно всъщност осигуряваха както излъже. и така и търговията какво, на жив. Какво става според... Тъй като вие казахте, че по някакъв начин в България петата колона е отслабена от развитието на, на, на фронта, на военните действия. Много е интересно, че така наречения готвач на Путин Пригожин, шефа на частната армия. Вагнер днес дали се е шегувал или в шегата е казал истина, че Зеленски е един симпатичен парен. Момък с когото може да се върши работа. Какво става? според вас, има ли някаква промяна? Аз утре ще цитирам книгата на Ходорковски изключително интересен анализ, но това за утре. А, речта на Путин във Вълдай преди два дни беше а, интересна с това, че той се опитваше отново през, а, да прекара въпроса с вината, да го извади от себе си и да го а, така отново бутне в посока на Запада. Но истината е, че в момента никой не иска, никой не вижда с кого да преговаря в Москва. И Путин казва открито, че той не желая да преговаря, той иска да разруши този ред. Световен. В крайна сметка, какво иска да построи негово място, не е, не е ясно, но малко като... Малките деца, искаме да го щупим, но какво, какво искаме да се получи след това, не ни интересува. Затова, според мен, дори хора като Пригожин мислят за стъпката след това, т.е. как може да се прекрати тази война и да се, да се седне, да се преговаря. Вероятно минава през главите на много хора в, в Москва. Разбира се, това не изглежда да е възможно в следващите месеци, поне не с тази гарнитура в Кремъл. Какво очаквате на тези избори, които предстоят? Междинните избори в Съединените щати, които по традиция, както казахме в началото, винаги опозицията ги печели, т.е. се очаква доминация на демократите. Какво може да бъде променено в отношението на Съединените щати към Русия, войната и към Европа? Тези избори, да, вие сте прав, те а по принцип не са някаква кой знае каква изненада, но този път те са важни, защото а, изглежда, че консенсуса в Америка, който беше много ясен за подкрепа на Украина, е започнал леко да се пропуква, основно под влияние на Тръмп, който заяви, че. Той веднага би прекратил войната. Разбира се, давайки част от, може би половината от територията на Украина на Путин, нали? Ако зависи от Тръмп. Той може и цялата. Той ДДД. може цялата да даде. Но в крайна сметка много от неговите поддържници започнаха да се притесняват от разходите за войната, тъй като в Америка инфлацията започна да се качва. Доста бързо напоследък. И а, основния, основната критика е: трябва ли да плащаме толкова много? Не може ли тези пари да отидат а, за, наш, а, за наше потребление? Затова, ако има промяна в долната камера и в Сената, а, тя може да се отрази на средствата, количеството средства, които Америка би била готова да отделя. При всички случаи обаче в следващите две години администрацията в Белия дом ще продължи да е същата. И аз мисля, че на Байден а, стремежи и целта е абсолютно ясна. Тя е а, Украина в никакъв случай да не, а, да не се окаже губеща, напротив да спечели в а, тази война, тъй като това е начина да се покаже на всички останали такива твърде амбициозни. Диктатори. диктатори по света, че само защото а, те са по-големи или разполагат с а, ядрени ракети, това не означава, че могат да присвояват териториите на чужди страни. И да правят каквото искат. И да правят каквото искат, което е сигнал и към страни като Иран, и към, като, а, и към а, Китай. А, ние виждаме въобще, че Китай не е забравен, продължава да е. В центъра на интереса на Съединените щати. И може би това е следващата голяма тема за, пред за Европа а, и пред Европа. Защото а, ако процеса на деглобализация, който виждаме, продължава да върви по този начин и той минава през голям сблъсък на Съединените щати с Китай, видяхме бяха наложени забрани за износ на. Технологии към Китай, включително на полупроводници, това може да обърне въобще нашия бит, начина по който, по който се свързваме с останалата част от света. Така че това е по-голямата тема. В крайна сметка, за нас тази война в Украина е много важна по трагичен начин но тя остава за по-голямата част от света една регионална война. Впрочем, като говорите за Китай, Русия и Съединените щати, не знам дали видяхте тази новина, че Huawei се изтегля от, от, Русия, което може да, да бъде прочетено по много начини. Единият е да не дразним е, американците, но другия и да не сме, за което говорихме с Цънцон в това студио, никой не иска да е на страната на губещия. Особено, ако губещия започне да размахва ядрено оръжие а, като риторичен похват за Китай, Индия. А, това наистина е червена линия, която те не искат а, да се прекрачва. Какво може и ще има ли промяна при тези междинни избори, ако се промени съотношението в а, Вашингтон към Европа? Защото след Тръмп, така или иначе евроатлантическата солидарност беше възстановена. Войната е доказа колко е важна. И, ко... и, и беше възстановена в много по-голяма степен отколкото може би дори по време на президентството на Обама. Координацията в момента е много тясна и а... това, на... ние сме свидетели всеки ден на това. На ниво Изпълнителна власт, аз мисля, че това ще продължи да е така, но можем да видим проблеми свързани с търговски споразумения, свързани с а, технологични а, връзки. А, въобще за Съединените щати излизането от рецесията ще бъде тема номер едно и всичко останало ще бъде второстепенно. Завършваме, но не преди да се върнем към темата, защото като си мислех за, за НАТО и за това какво ще се промени и как НАТО излезе от цялата тази война и цялата тази история много засилена. Швеция и Финландия са най-близкия пример. Имате ли вече обяснение защо Радев така се промени? Мисля, че това е, така да се каже, въпроса за един милион. Предполагам, че става дума за някакви негови вътрешни убеждения, които може би най-накрая са излезли наяве, но също така и е контрола върху тази мрежа от интереси, която казахме в началото до голяма степен е доминирана от Русия, изисква и неговото препозициониране в много по-проруска посока. Какъв смисъл? Върху коя мрежа не разбрах? Ами, мрежата контрол... на влияние. Тази, тази мрежа, за която ние говорихме в началото, ние наричаме пета колона, но тя всъщност това не е мрежа от доброволци. В, нея, в голяма част от нея участват и представители на държавни институции. И това е същинския проблем, всъщност. Тоест, има, имало е след началото на войната затягане на гайките. Предполагам, че е било така. Истината е, че когато. Обсъждахме началото на войната в края на февруари, в началото на март, тогава, когато военният тогава министър Янев нарече войната операция. специална операция, стана ясно, че има цели сектори в българските институции, които мислят по този начин.